да влезеш под прикритие, да загърбиш целия си живот, да се опиташ да влезеш в кожата на някой друг. Трябва да си никой. Незабележим, да си непрекъснато или в сянка, емоциите въобще да не влияят на другите, за да може да си само наблюдател. Искам да кажа категорично, има бивши наркомани. Има. Това клеймо наистина може да бъде изтрито. И аз, когато съм започнал да пуша, или други приятели, които са ми разказали и са се захващали с дрогата, те не са знали докъде ще ги докара. Това е нашата цел, да запознаем младежите в случая чрез театъра, чрез споделянето на личната ми история, с опасностите, защото всъщност живота в дрогата е много непредсказуем. Моето послание е мечтата. Това е нещо, което наркотици по някакъв начин може да ни ограби. Rising Star Production представя твоята история. Истина. Път. Вяра. Мечта. Връзка. Свобода. Вдъхновение. Борба. Смелост. Всичко това, което си ти сега. Разкажи ми. Разкажи ми, как направи своят анализ на твоят култов образ Мартин в култовия сериал Под прикритие? Анализа ми, за щастие, беше с доста силни режисьори. Това, което беше като основа, беше защо трябва този герой да върши това, което върши. Един полицай просто да спазва закона и да следи другите как спазват закона е много лесно обяснение, обаче да влезеш под прикритие, да загърбиш целия си живот, да се опиташ да влезеш в кожата на някой друг и то за толкова дълго време, не е просто както сме ние актьорите за час-два на сцената или пък за няколко минути пред камерата, изисква доста голямо посвещение. И това нещо трябваше да търся защо е. Днес наш гост в Разкажи ми е доброто момче на българската телевизия и кино. Той влезе в домовете и душите ни като Мартин от сериала Под прикритие преди почти 13 години. За една нощ се превърна в разпознаваемо и обичано лице и остава такова и до днес. Не по-малко важна е обаче неговата лична мисия – превенцията срещу употребата на наркотици сред децата. От много години участва в различни кампании. Какво е да си доброто ченге в България? Защо борбата с наркотиците е и негова кауза? Как едно представление може да повлияе на избора на едно дете? Това и още много неща днес ще ни разкаже Ивайло Захариев. Имаше ли прототипи? Как стигна до този образ? Започнах първо да търся разбира се, в филмите, обаче точно това забелязах, че много ще се доближа до така холивудски образ за доброто ченге, което не е много адекватно, при положение, че Под прикритие показва много голяма част от действителността. В България. В България. Да. Защото за разлика от холивудските филми, в които 20-30% от това, което показват, може да се случи, в Под прикритие това са 80-90%. Просто динамиката е същата, процесите, които се случват. И това го знам конкретно от Слави Ангелов, като един криминален журналист, който ни беше и човек, който даваше съветите какво да се случва. И знайки, че толкова трябва да се доближа до действителността, не може да си позволя да се държа като супергерой. Да. И затова почнах да мисля, запознаха ме, имах това удоволствие да се запозная с човек, който е бил под прикритие. Истински полицай под прикритие. Как започнахте всъщност? Най-вече това, което
чувах от него беше, че трябва да си никой. Незабележим, да си непрекъснато или в сянка, емоциите въобще да не влияят на другите, за да може да си само наблюдател. Да не си провокатор, да не си човек, който ще бъде търсен за съвет, да бъде търсен за помощ. Защото в такъв момент започваш не да си полицая, който, нали, в един момент ще каже: окей, разбрах ви схемата, сега ще отива и ги издава, а ще бъдеш, нали, този, който помага да се случват престъпната дейност, независимо от каква е тя. Да, точно така. Това беше много трудно, защото хем трябваше да прикривам някакви неща чисто актьорски, хем пък сценарно трябваше да има емоции, все пак да има някакъв живот този герой. И бяха определени моменти, в които и самите сценаристи ми даваха възможност да изиграят тези емоции. Успя ли да достигнеш до първоизточника на това да бъдеш доброто ченгие в България? Успя ли да видиш този живот? Успя ли да го заживееш? Защото това не е филм, това е сериал. Да. И ти наистина, според мен, аз така си мисля, че ти се заживял до някаква степен, докато си изградиш образа с този образ. Определено. Какво е да си българско ченгие под прикритие? Определено така почнах да преживявам наистина с този образ, защото то бяха наистина месеци работи. Първо на първия сезон, след това дойдоха и следващите. Усещането, че има голямо очакване в България да има добрите ченгета. Нали? Да. Има такъв, като един глад все едно, затова айде, имаме нужда от тебе, и в същото време има едно, ние ги знаем ченгетата какви са. Наистина, има ли такива добри ченгета, които се справят наистина с борбата? Да. С цялата борба за наркотрафика, за трафик на хора, за хазарт, за наркотици и така нататък. Наистина, има ли такива хора, които правят нещо добро според теб, изучавайки твоят образ, създавайки го на екран? Да. Има. Определено има. Лично аз имам лични приятели, които са полицаи, които вършат страхотна работа. Възхищавам им се, обаче те самите знаят кои са, така грубо ще се изразя, парцалите в тяхната служба. Абонирайте се за нашия канал. Благодарим ви. Тоест, самите те знаят кои са тези, които подкопават доброто име на полицията. И при вас го имаше, в сериала имаше, видяхме го. И то винаги това тежи много повече. Да. Тези, които показват лошо лице на полицията, винаги натежават. И затова пък и на мен ми е трудно, защото добрият образ се изгражда много трудно. Да. Там не можеш например, да псуваш, не можеш да си груб, не можеш да достигаш ни крайности. Да. Ето, примерно, ще дам един скандал, който се получи, когато излезе филма за Левски. Хората скочиха, Левски не е псувал. Не знаем дали е псувал. Обаче, някакси, не му стои добре. Да. Тези икони имаме нужда. Имаме нужда наистина да издигаме на пиедестал, и затова е много трудно очакванията ни към полицаите да бъдат посрещнати 100%. И тук вече идва и вече човешката природа, която се възползва от властта. Нещо, което в подприкритие не сме показали, е политическата намеса в властта. Точно. Там за щастие не сме заговорили, защото ако бяхме почнали да говорим пък за политическите игри, Попов да бъде спиран по политически линия, там не пипай, нали, да му се обадят по телефона, вече съвсем ще да загробеят нещата, но това е, че има чадъри на групировки по различни линии. Усетихте ли някакъв натиск от структурите? От структурите? Не. Аз лично не съм усетил такова нещо. Това може би трябва да съм на първите сценаристи да ги питам. Беше много интересно. Сещам се една забавна ситуация. Снимаме през нощта на пристанището в Бургас. Да. Престрелка, неща. Разбира се, полицията е предупредена. Обаче цяла нощ това са стрелби. И вече става 3 или 4 часа през нощта.
Идва една патрулка, каза, хора, какво става? До кога ще продължава това, защото вече повече от 50 сигнала имаме, че на Бургаското пристанище има престрелка. Нали? И всъщност беше проблем за живущите наоколо, защото сега какво се случи. И така че влязоха ни в положение, нали, все пак. Ние казваме им под прикритие снимаме, тая добре, но все пак. Нещо, което също се сетих е, че сега като кажем, че снимаме под прикритие, не само полицията, но и минувачи на улицата разбират. Да. Така влизат ни в положение. Скъпи приятели, екипът на предаването Разкажи ми любезно ви напомняме, че сме свободна продукция, излъчена в собствения си YouTube канал. Ние любезно ви молим да харесате нашето видео, да се абонирате за нашият канал и да коментирате под видеото. Вашето мнение е важно за нас. Благодарим ви! Ти се занимаваш също така и с твои собствени каузи, за които аз съм те поканила тук днес. Те са свързани с превенцията срещу зависимостите. По-скоро бих те помолила ти да ни разкажеш точно какво правиш. Знам, че имаш представление. Да. Ще започна от това. Всъщност започнах да търся по какъв начин да помагам на зависими хора, понеже лично аз загубих няколко приятеля заради това. Също така се сприятелих с бивши наркомани. Искам да кажа категорично, има бивши наркомани. Има. Това клеймо наистина може да бъде изтрито. И обществото може да помага. И обществото наистина може да приема. Защото е много важно, един човек може да се приеме, да почне да се променя, но и обществото е хубаво да го приеме. Въпрос на възпитание на обществото. Именно. И затова запознах се с група приятели, които започнаха такава срещи, група за взаимопомощ на бивши наркомани да помагат на настоящи. Ходих там, те така много несериозно ми взимаха моето присъствие, защото бивши наркомани и аз като един така бивш тревоман гледаха малко снизходително от мен, но все пак ходих, помагах доколкото можех аз. И харесайте нашето видео. Благодарим ви. Видях, че всъщност не познавайки чак толкова дълбоко техния свят, можех да помогна обаче в сферата на превенцията. Защото младите, точно познавайки ме на улицата, по някакъв начин виждайки ме като доброто ченге, можех това да го използвам. Айде сега вижте обаче това какво означава. Което е страхотно. Наистина е добър модел за поведение. И тогава дойде и представлението Спасителят, в което моят герой е един комуничистач и се опита да помогне на едно момиче, което живее на една таванска стая, което е хероинова зависима. Какви са резултатите от една такава акция? Да ти кажа честно, аз имам поглед на това, защото след самото представление оставам да говоря с децата. И какво се Ние случва? говорим поне половин, един час, зависи от техните въпроси. Първо аз ги питам тях. Да видят те какво са разбрали. Какво може да се случи нататък с героите, доколко те познават живота в другата. Защото дали се сещат какво е свръхдоза, дали се сещат... Познават ли я наистина? Случва ли се? Не. Точно това е, че и аз, когато съм започнал да пуша, или други приятели, които са ми разказвали и са се захващали с другата, те не са знали докъде ще ги докара живот. И всъщност тези акции това целят. Аз работя с местните комисии за борба с противообществени прояви и това е нашата цел, да запознаем младежите в случая чрез театъра, чрез споделянето на личната ми история, с опасностите, защото всъщност живота в другата е много непредсказуем. Точно така. Дали ще бъде, не знаеш кога ще си получиш доста, когато ще ти отключи някаква лудост. Точно Дали така. ще бъде това в един момент да те фанат куките по някакъв начин с нещо, което не трябва. Нали, такива едни неща, които не можеш да предвидиш. И това са и част от въпроси, които аз им задавам. Те ме питат, примерно, защо не се легализира тревата,
защо сега... Нещо, което по-нататък ще разискваме в нашия канал. Аз имам конкретна позиция за това. Добре. Но така, питат ме, примерно, как се лекуват хората, защо аз, примерно, съм започнал да взимам, как съм спрял да пуша. Питам те за твоето послание. Финала. Моето послание е мечтата. Това е нещо, което наркотици по някакъв начин може да ни ограби. Няма, според мен, някой, който да е последвал мечтата си заедно с наркотиците. Има много, примерно, силни примери на музиканти, които са успявали и знаем, че са друсали, обаче аз вярвам, че те са успявали въпреки дрогата. Въпреки това, всичко, което са взели, защото според мен са щели да достигнат много по-високи висоти, ако не са взимали. Моцарт със сигурност не е взимал. Пък след толкова векове все още взема. Нали, вече някой друг може да каже, но според мен това е нещо, което човек може да се концентрира. Мечтата. Мечтата е нещо, което на мен ми е помогнало да се запазя чист, което ми е помагало през годините да продължавам да копая в тази посока. И сега, когато децата, говорейки с тях, могат да направят, сега да се посветят. Сега да започнат да си мислят, че днес трябва да избера да последвам мечтата си. Не някога си. Не след... Айде сега малко ще покумнясвам няколко години, после ще последвам мечтата си. Не, мечтата е сега. Мечтата може сега, защото все повече примери виждаме на хора успели на 23, хора успели на 16 години да направят някакъв голям проект. Така че, не знам... Мечтата. Да следват мечтата си въпреки всичко. Точно така. И да се забавляват отговорно. Скъпи приятели, благодарим ви, че харесахте нашето видео, абонирахте се за нашия канал и споделихте вашето мнение под нашето видео. Предаването "Разкажи ми" се излъчва благодарение на фирма Rising Star Production.